Es... Leku! Кой е? Аз съм за първи... Хри, за първи път от един месец ще игра с... Айде, Краля. чакай, прави... Ама не ти върно, че не правиш веднага MC. Какво да правя? Еми, MC, нали ще ти продаме бизнесите? Да. Чая да кара по магистралата. Чая ще слеза. Защо така завоя съвсем позволен в истинския живот? Какво? Какъв завоя, каквото направи, какъвто направих тук, що е съвсем позволен в истинския живот. Ми като цяло. Леле, буквално сме като мафиози. Трябваше да е черна. Е. Ще ризат него, така че да разберат, че няма да мина пред него. Какво? Що прави? Да шари за тебе. Така правят мафиотските босове. Така да е охранит. Наш даже веднъж щяха на светофар седи и чака така един с охраната си. И ние се нареждаме за ляв завой. И реално се изравняваме с мафиотския бос. Ме мисля, че тръгнаха да ни засичат. Буквално тръгнаха да ни засичат от спряло положение. Ого, се телепортираш. Ти се телепортираш. Ай, не, вие се телепортирате. Значи, снимам го в момента, най-вероятно ще окача утре и ще видите, че вие се телепортирахте. Не, вие се телепортирахте. Е, цялото време си... Аз съм снимал, цялото време си телепортирах. За първ път ще играх този крал от 1000 години. Дълго пром. Защо пусна човека се? Не съм. Аха, видяхте. Плътно за тебе карам, човек. А за, за тебе кара. За тебе кара. А ние да направим на Лос Сантос една обиколка. Да. Да вдъхнем респект малко. Това е първи, това е факта, защото това минава от тук, не защото обърках пътя. Защо пътя за сега съм го объркал три пъти? Какво? Пътя за сега съм го объркал три пъти, защото на три пъти имах ми шанса да отидем към правилната посока. Еми... Беги, аз дори не знам пътя. Брой ги четири. Аз дори не знам къде отиваме. И аз не знам къде отивам. Защото аз не съм в MC и не ми се показва GPS. Али, чакай, от тук става. От тук ще направим пътя. Аз стоим в нашото лоби още. Има някакъв дъстун в нашото лоби. Той ми нищо. Някъде. Там. Е, Баго, ти искаш да кажеш, че G-класата е по-бързо от X-петицата ли, бе? Айде, бе. Е, от вас каковата. Няма камъ. Не, бе, аз видях, че... Опа, ясно. Краси ти поне седнал ли си на задните седалки? Кво да съм? Седнал ли си на задната седалка, като не каче? Чакай сега. Това много резко. Чакай, искам да се уверя. А да, зад мен си. Да бе. Ами сериозно направихме една обиколка. Баси, то Kingdom много правил, бе. Какво? На Хрис горе. Играй Clash of Clans. Опа! Охрана, покрижете за то, че ни засечи. А, интересно, караше без шапка. Да, бе. Ма... Ето тут. Защо? Дай аз да си карам. Охрана. Опа, слизам. Значи проблемни хора. А ти е накажи го. Не си знай. Само че малко ме подгониха полицията. Ама...
Не, аз ще се оправя с това, аз ще се оправя, чакай. Стой. Не бе, не аз. Звъна на Лестър. Стой, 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 нищо не прави. Аз ще се оправя. Имам познати. Добре. Само държи да кажа, че оставихте шефа сам в колата. Спокойно тук сме. Казах, че имам познати. Ето ви всичко говорите. Хайде да тръгваме. За какво ни е ролплей, като може се забавляваме тук, човек? Да. И в ролплей дори не мога караме с тия коле. Можем. Ще караме някакви... Не, можем. Да, бе. Нали колко време трябва да работим за тия коле? Е, да. Да, има само една G-класа, която струва 300 000. Дарвин, как така има... Вейрон? Дарвин. Играе 24-7, бе. Ако е в Turbo Squad... Не, той е в Bulgarian Galaxy. Той не е в Turbo. Толкова е в Turbo Squad. Те там всички карат лади и москвичи, не знам си какво. Освен той играе 24-7, какво очаквате? Не, смисъл, бързо се събират пари за това. Аде, тук ще ти работя за... Turbo Squad, ако искай да скупиш... Аз ще дремна за малко тук. Ако искай да скупиш G-класата, да кажем, на преследът беше. Той е готай за 300 000. На шефа на механиците. Който шо, е... Ще ми щупим прозореца, бе. Шефа, откажа да съкратя малко. Ма ти нещо много съкрати пътя. Аз съм шефа. Токучефа е в такова, Токучефа спи. Аз съм шефа, аз решавам да ще ме дам. Дървото, нали? Да. Аз ли мога да ме изчакате и аз да взема клачи малко ми... Ох! Ще кажа, ще чупи стъклото на шефа и... Подхлъзна ми! Чак секунда. Чак секунда. Има малко и сега ще ми дави колата. И сега ще стигне зарад теб. Чакай да изчакаме... Каква хубава дрямка беше това. Междуто, шефе, изчупиха ти стъклото, не съм виновен аз. Така ли? Стъклото му е наред. Шефе, чакай. Шефе, чакай. Чакайте, бе. Ало. Всичко му е наред с стъклото. Ама ти ли си шефа да ми казваш да чакам, нали знаеш? Ама чакаме следващия, защото аз съм сам в момента в петицата. Няма проблеми, той ще не настигне това голямо момче. Ама да настигна, нали как лаги. Значи ние сме с джипове, ти си с, предполагам, Порше. Да кара там, защото ще го уволна, ако не стигне на време. Знаеш колко като него още китайци чакат. Ще ве между това се отива да поправя колата, не се притесняй. И колко драскал от дясно я накалял, да измиеш момче. Много се лъзга. Още някакъв бастон. Добре. Това ще паше това в рот. Май ще вали. Ааа, ще ме видях трето. Браво, момче. Моята електричка бе, какво говорите? А, ти си с неона. Аз ще се подгрижа. Благодаря, шефе. Оба, извинявай. Ще платя ремонта. Само извикай някой механик. Да. Какво е това тука, бе? Хора, пласък ми в този гараж, е. Какво имаш ли вътре, бе? Къде, какво е имало? Имаше нещо в това дец... Влезнах в него. А, там е за пробоидисване. Синяя чакам. Я гледай какво става. Мале, мале. Значи усещам как ще си взема още една хикспетиция, която ще бъде черна. Безопасно ли е да сляза? За съжаление, шипе не мога да го отворя. Искам бронирано удяло. Всичко е под контрол. Чакай, добре.
Всичко е наред. Няма, исках да се килна, малка му! Трябваше аз да съм убия и вие да сте виновния, ти предател. Добре. Трейтър. Яни номер 2. Това е много лош навик. А тук да ви не ми иска пари за чекласта. Не ви трябват. А, органите нали да ме искат. А, сега бе, как ще ме убийте? Ама не, вие имате бизнеси тук. Абе, тук няма нищо, бе, тук е нула. Що да идохме тук? Аз не мога да вляза. Аз съм А, чакай, това е моя. Аз си мисля, че сме в MC вече. Аз затова не мога да вляза. Моят почти пълен е, ба сега днес го продадох. Не, този го продадох вчера. Ти продадох ми днес. Ма не, аз няма да влизам, направо пускай. Готови сме. Имаме хеликоптер, имам чашка. Ще щупя телефона, внимай ще се щупя. Ще щупя този телефон. Къде ни е мисията? Хеликоптер. Хели... Така ли? Да. Еми аз си викнах опресора за вас. Аз си го викнах. Така че си викнал опресора, гледаш какво последен там. Абе, бащатко, ти шо не си ни влял във Фейсбук групата или тип ще кажеш, че Фейсбукът ти е хакнат? Фейсбукът ми е хакнат. Благодаря за добрия suggestion. Йей! Ама ядо, бе. Като при Ивелина. Иве, дай си Инстаграма, Иве, дай си Фейсбука, не мога, вика, хакнати съм. Добре. Дай си голите снимки. Аз би казал, това не е Ивелина, това е Ивелин. Да бе, аз това... Евелинчо. Ти ли ще караш? Ако искаш ти карай. Ми, как кажеш? Добре, дама си ще повоза. А. Добре. Дама си, дама съм и аз ще повоза тогава. Аз, значи... Вече да уби някъде. Бутнах ли? И бе да се пипате в хеликоптера. Аз не, съм той го слезе. Напуснал. Той ме напусна, разби... Ски джентълмен. Разби ми сърцето. И неща можеш да станат зад на хеликоптера. Поне да ти, да, да ти удари едно рамо. Да. А, или кой не е друго да ти удари. Е, да е едно коленце. Да. Абе аз трябваше угаса тази лампа, бе. Е, само да не се разбия. Е, с чехала, бе! Сега до мене. Ага, е. Е, защото ако беше някой да се спуска от тавана, мяташ чехла, ти всичко е готово. Е, да. Така е, отил чай до военна. Да речиш. Добре, ти имаш още два за продан, нали? В смисъл, той е и още един. Да. Добре. Е, да. Мисля, че имаме един бизнес. Вие само дърти години ще ми карате да ресъплайвам мен си бизнес. Що бе? За да мога ги продаваме. Защото до сега не ги такова, защото беха супер тегави мисиите и... Нямаше с кой да ги правя. Ето тук сме. Да. Ваканция сме, освен едко. Аз да му кажа утре, че мога да изляза хоум офис. Е, това ще е добре. Това ще е добре, нон-стоп GTA и с време на време гледа
нещо, което на работа. На плюс 18 работа. О, да. На Triple X видеото. На Raymaster Berry. Така викаше един приятел. Е, чакай, ако ще го качваш това. Аз работя съвестно и отговорно и ни кипвам и не, нали, не читвам и така нататък. Добре, значи аз ще се постарая това да го изрежа. Кое? Не, ме шегувам се. Ми ще го преработя и най-вероятно ще го кача утре. Но ще има изрезки, защото много време ще стане. Е така мълчание. Е, само мълчанието ще го превърта леко. И как ще окръстиш мафията от тя да продава бизнеси? Ми нещо такова, да. Или ролплей в онлайна? Питва, може да е. Ама ние трябва да си направим, смисъл си се кръстиме някакво мафиотко име. Хеликоптер отдясно, хеликоптер отдясно, моля наберете височина. Благодаря ви. Мафиотски ми искаш. Ми не знам, нещо като за заглавие. Четиримата мускетари. Мафиотско. А, мафиотско. Аз пък си мисли за мафиотчета. Четиримата мафиотари. Петко лефт. Това беше добро. Четина мафиот напуснал. Защо? Падна ли му чопара? Падна бе. Ей, верно. Къде е хеликоптера? Е, там. Аз отивам за него. Ти не си. Едко, защо лесна? Ти съм левкал, излезе ми. А, излезе. Аз още се сил, мисли съм. Да, ние сме му леснали се едно. А, да. Какво стана? Сега съм само се сил. Ми той така ли има, иначе има още един. Аз съм готов да го взема. Ай, взял 4 от 5. Аз съм готов. Да ходим да взем хеликоптер. Аз съм към хеликоптера. Пускам се с огромна скорост. Еми, то мисля, че му е наблизо дропа. Наблизо е дръжка. Беше. Мога беше на дъжка. Добро приземяване. What? От най-добрите. Значи, имайте предвид, че бях жив, когато паднах. Обаче тия жълтите букуци, дето се въртат в този район, решиха, че явно им преча и ме застрелях, докато бях паднал на земята. А това нали знаеш, че е расизъм жълтите букуци? Еми, защото са с жълти препаски на челата. Това го клипнах. Това са холмита. А, холмута. Холмита. Мексиканци. Този чопър е на много скапано място и пуши зверски. Опитай се да го вземеш. Ще избухна, защото се е заплел в мрежата. Чакай, идвам. Не. Ще го дам назад. Чакай. Добре, измъкна го. Ако искаш да се кача. Няма проблеми. Това за какво слязох? Не знам, прави си. Ай. Бе, аз си... Майката, бе! Ти де, може бомбон. Бомбон, не съм шоколад, бомбон. За мен е един! Ти го изпрачи по еконта. Благодаря. Не пет, бе! Аз тук не се обяснявай. О! Бах си. Много му се види. Правочета. Следващи. А, ти нещо съм натъхал за бизнеси.